Здравейте! Аз съм Ян от 3-ти клас. В нашата група АБПИС често правим упражнения с римички. Ето какво стихчен съчиних с думичките багаж, плаж, дете и море. Имал един багаж, тръгна той веднъж на плаж. Там намерил си дете, подчерличе, край море. В АБПИС имаме много упражнения за създаване на истории. Най-интересното е фантазната двойка. Вземеш две много различни неща и ги свързваш в една случка. Ето. Охлюб и Катинара. Един ден Охлюба заговорил Катинара. Защо не се отключваш? Защото пазя тайна, която все още не можеш да научиш. Но Охлюбът бил любопитен. Опитал всичко, за да отключи Катинара. Нож, лъжица, отверката. Нищо не ставало. Решил, че трябва да открие ключа, който отключва ключалката на Катинара. Но както знаете, Охлюбите са бавни. Ама много бавни. Чак след 10 дни намерил ключа. Зарадван отключил Катинара и що да види? Къща. Къща, на чиято врата било написано неговото име. Охлюбохлю. От изненада той подскочил и запратил ключа върху къщата. И тя се случила. Заплакал Охлю. О, това е било изненада за мен. Трябваше да бъда по-търпелив и да изчакам ти, Катинарче, да ми я покажеш. Катинарът, както всеки друг Катинар пазещ тайни, бил вълшебен. Направил магия и къщичката се появила. Ето, Охлю, твоя дом. Пази го добре и знай, изненадите обичат търпеливите. Така Охлю се здобил с къща, толкова бил щастлив, че никога не се разделил с нея.